Чао, геймери! Стерейтоме с кака 3, 2, 1. Десерти. Да. И в 10-та част вече, последната, в която ще оценяваме емоджита. Да. Може да напишете долу в коментарите кой е вашия любим десерт. Аз си имам доста, така че ако трябва да изреждам, ще отнеме доста време. Ти? Аз имам само два. Шоколадова торта е от ония, как се казаха, ония френските макарони. Аха. И да. Вече като спрем да снимаме такива видеа с оценяване от 1 до 10, от 1 до 9 и така нататък. Може да си направим още една поредица. С оценяване ще изпробваме най-различни други филтъри, така че да. Добре, давай да започваме торта. На кое място би я сложила? Торта, тъй като ми е любимо. На второ място да има и за твой десерт. Пай. Значи 6-то място да кажем, защото то обичам пай, то не ям толкова често. Кое е това? Не знам какво е това. Нека фъстък. 10-то. Това даже и на фъстък не мяса. Тия макароните! Трето. Първо. Това е просто кейк. 7-то място, защото не съм от хората. Това, майко, това какво беше? Забравих. Ама е вкусно, аз съм го яла. И ти си го яла. Само, че не мога да се сетя за името. Айде, 5-то, съгласен ли си? Да, съгласен съм. Сладолед, четвърто. Ясно е. Тия жилета... Чакай, нали аз... Опа! И дай на 8, да остана едно донат. Аз по принцип не съм толкова превърженик на донати. Аз понякога съм превърженик, защото има шоколад по тях. Аз то ги обичам по нея, ама не съм от хората, които... Последвайте за 10-та част. Да, просто не съм от хората. Напишете долу в коментарите дали обичате такива донати или понички, както ги наричате. Просто аз лично не съм от хората, от които, да кажем, всеки ден ям по 2-3 пъти, защото има такива хора. Вижте копра, моля ви се гледайте. Като от тия дъвките мяса. Ни за част 10. И се абонирайте за канала. Да, него, защото само него е канала, да.